Само си представете, отивате на сватбата на бившия си, мислейки, че това ще бъде просто още една обикновена церемония. Но когато влезеш в църквата, всички спират и те зяпат. Защо? Защото влизаш с 4 деца и най-шокиращото – всичките са деца на младоженеца. Да, точно така. Това, което трябваше да бъде славен ден за него, се превръща в едно от най-големите смущения в живота му. Искате ли да знаете как завършва тази история? Така че останете с мен, защото няма да повярвате какво се случи. Преди да започнете, харесайте и се абонирайте за канала. Така няма да пропуснете нито една от най-невероятните истории в интернет. Давай! Църквата беше безупречно украсена с бели цветя и златни аранжировки. Милионерът Леонардо Ферас, един от най-успешните бизнесмени в страната, се подготвяше за деня, който смяташе за най-важния в живота си – втората си сватба. Облечен в костюм по мярка, той се усмихваше доволно, докато гледаше как организаторите дописват последните детайли. Дълбоко в себе си обаче Леонардо имаше втора мотивация за този брак. Освен любовта си към годеницата си Марина, международен модел, той искаше бившата му съпруга Изабела да знае, че е спечелил. Искаше да я унижи, да й покаже докъде е стигнал в живота след края на връзката. Леонардо и Изабела живяха заедно 6 години. Тя беше негов спътник в най-трудните моменти, когато той все още се бореше да изгради компанията си от нулата. Те бяха рамо до рамо, споделяйки радости и скърби, но с течение на времето бракът им не издържа на натиска на бизнеса и амбицията на Леонардо, който след постигането на успех започва да се обвързва с други жени. Краят беше болезнен за Изабела, която